Ние сме RoboPro. Здравейте, аз съм Ивайло Георгиев, на 18 години от 11 В клас. През свободното си време обичам да програмирам, да се разхождам и да пътувам. Здравейте, аз се казвам Митко Мирославов. В свободното си време обичам да програмирам, да се занимавам с фотография и да играя видеоигри. Здравейте, аз съм Илан Антов от 11 В клас, на 17 години съм. Харесвам да излизам с приятели, да карам колело и да играя видеоигри. Аз съм Владимир Илиев. В свободното си време обичам да карам скейтборд и се занимавам с автомобили. Здравейте, аз съм Денис Такев и съм на 17 години. През свободното си време обичам да играя на видеоигри, да гледам филми и да слушам музика. Ние участваме за четвърта година в състезанието Роботика за България. Имаме 3 победи, които са в състезанието Роботика за България и една на First Lego League. Тази година ще участваме с Arduino, докато при миналите 3 участвахме с Lego. Ние се сработваме много добре като екип, защото сме всички от един клас и се познаваме от доста дълго време. Събираме се 2 пъти в седмицата, като работим по мисиите и проекта. Също така някой път се събираме събота и неделя навън. Решихме да кръстим отборът ни RoboPro, тъй като преди нас е имало и друг такъв отбор, който също е женал много успехи. Аз и Ивайло програмираме. Дени и Йоан оправят документите, а Влади се занимава с механичната част по робота.